Хора, днеска Натам! Предизвикателството ни е ама да не пипаме Айра През цялата разходка. Така, хора, ето Айра, ето тук. Тя е вън. Чули наказанието преди видеото, бе? Да. Наказанието е да стъпиш по лайната й. Да. И на мен не ми пука. Ето я Айра, хора. Ето, не трябва да пипаме. Предаване ли правиш? Да. Ние правим шоу с видео. Ще стримвате ли? Не, Мама не ми това е шоу. Мамо, това е шоу. Добре, няма да издам. Краката ще ти се види. Да, само ще снимаме краката. Защо? Сега хора, ето я. Ето го Митко. Ама Гледайте го. покажи се себе си. Ето мене. Фешън съм, знам. Ето я Айра там. Ето я. Това е лава. Айра е лава. Ходеща лава. Да си стинки като... А чакай, ако ми свърши мястото. Ай! Аз мога да